Преди да се помолим, позволете ми да ви предложа малко насърчение. Човекът, който се доверява и вярва в Господа, никога няма да бъде разорен. И това, което имам предвид с това, е, че вярващ, който има истинска среща с Исус, вярващ, който е наистина преобразен от силата на Бог, той не може да бъде променен или контролиран от други хора. Той ще остане такъв, какъвто е, независимо от опитите на други хора да го променят. И аз вярвам, че това е така, защото Библията казва в Еремия, 17 глава, 7 и 8 стих: Благословен да бъде оня човек, който уповава на Господа и чието упование е Господ. Защото ще бъде като дърво, насадено при вода, което разпростира корените си при потока. И няма да се бои, когато настане пекът. Но листът му ще се зеленее и не ще има грижа в година на бездъждие, нито ще престане да дава плод. Вярващ, който се доверява на Исус, е духовно защитен, което означава, че не сте уязвими на атака. Това не ви прави имунизирани, защото всички попадаме под атака на врага в даден момент. Но не си уязвим, не си отворен. Нека да го кажа така. Помислете за къща. Къща, където всички прозорци са оставени отворени. Входната врата е широко отворена, задната врата е широко отворена, няма завеси, без штори, но има нещо много ценно вътре в къщата. Това е картината на човек, който не е духовно защитен. Този човек е отворен за атака от царството на мрака, защото неговото доверие е във всичко, но не и в Бог. Бъди вярващ, който наистина вярва в Христос. Вярващ, който наистина вярва в Божието Слово и заявява, че по-велик е този, който е в мен, отколкото този, който е в света. Този човек е духовно защитен. Когато се доверите на Господа, има нещо, което се случва във вас. Започвате да имате смелост, когато знаете и вярвате, че стъпките ви са насочени от Бог. Така че, в какво поставяте вашето доверие? На кого се доверявате? Сега, позволете ми да говоря за съмнението за момент. Пазете се от съмнение, защото съмнението е враг на вярата. Съмнението винаги ще вижда препятствията пред вас, но вярата вижда начина. Вярата вярва, че Бог ще направи път, дори когато изглежда, че няма начин. Съмнението ще види мрака. Съмнението ще види отчаяние. Но вярата ще види деня. Вярата ще види светлината. Ще види надеждата. Съмнението ще ви усъкати като личност. Но когато се доверите на Бог, можете да направите скок на вярата. Доверието в Бог разсейва всички страхове. Вярата и страхът не могат едновременно да заемат ума и сърцето ви. Невъзможно е. Или имате едното, или имате другото. Вярата и страхът не могат да съществуват заедно. Сега, нека се помолим заедно. Господи Исусе, заявявам, че сърцето ми е Твое. Моля се в този момент да изследваш сърцето ми, Господи. Ако има някаква гордост в мен, премахни я, Господи. Ако има някаква непростителност в мен, премахни я, Татко. Моля се в този момент за всеки, който слуша и е наранен, наскърбен и обиден от други хора. Моля те, Господи, посети този човек. Утеши го и го излекувай. Излекувай болката от тези хора, Боже.
Господи, Твоето Слово ми казва, че от сърцето са изворите на живота. Господи, помогни ми да имам сърце, което е отдадено на Теб, Татко. Сърце, което е насочено върху това, да живее по начин, който е угоден на Теб. Лука 12 глава, 33 и 34 стих казва: Продайте имота си и давайте милостиня. Направете си кесии, които не увехтяват. Неизчерпаемо съкровище на небесата, гдето крадец не се приближава, нито молец изяжда. Защото гдето е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Господи, нека Ти бъдеш съкровището на моето сърце. Нека Ти бъдеш наслада за сърцето ми, Боже. Помогни ми да обичам небесните неща вместо земните притежания. Евреи, 13 глава, стих 5 казва: Не се впримчвайте в сребролюбието, задоволявайте се с това, що имате, защото сам Бог е рекъл: Никак няма да те оставя и никак няма да те забравя. Господи, дай ми сърце, което е доволно. Сърце, което се радва на всичко това, с което си ме благословил. Може би никога няма да имам всичкото сребро и злато, което този свят предлага. Но аз имам Теб, Господи Исусе, и Ти си всичко, от което някога мога да се нуждая. Татко, Твоето Слово в Матей 15 глава, 8 стих казва: Тези хора се приближават до мене с устата си и ме почитат с устните си, но сърцето им стои далеч от мен. Господи, нека това да не бъда аз. Нека никога да не бъда човек, който се приближава до Теб само с уста и Те почита само с устните си, но искам да Те почитам с живота си. Святи Душе, помогни ми да стана истински ученик на Исус Христос. Промени ме отвътре навън. Трансформирай сърцето ми, така че да няма никаква злоба, никакво лицемерие, никаква измама и никаква завист в живота ми. Езекиил, 36 глава, стих 26 казва: Ще ви дам и ново сърце, и нов дух ще вложа вътре у вас. И като отнема каменното сърце от плътта ви, ще ви дам меко сърце. Татко, премахни това каменно сърце от мен. Премахни това покварено сърце от мен. Моля се да ми дадеш чисто сърце, смирено сърце. Господи, Ти си Бог, който не гледа на външния вид, но вместо това Ти гледаш сърцето на човека. Моля се да видиш моето сърце искрено и отдадено на Теб. Моля се да видиш моето сърце като сърце, което напълно Ти се доверява и се обляга на Теб. Моля се да ме излекуваш, Господи Исусе. Изцели ме, освободи ме. Нека да бъда свободен. Възхвалявам Те, Боже мой. Ти си толкова добър и верен. Благодаря Ти, че чу моята молитва. В могъщото име на Исус Христос аз се помолих. Амин.